Let's play Minecraft! Тео, играеме Майнкрафт. Ай! Стив! Санди, Тео, някой иска ли Не! Ама... Минахме Майнкрафт филтъра, сега е време за друг филтър. Сега започваме с този. Минах играта, започваме следващия филтър. Race to finish. Сега какво да правя? Какво да правя? Така, започваме пак. С 10 години по-голяма от това. Ухай, че е мръсен тъпанар. Ето гледай, аз даже имам снимка как се става И спираме с тази игра, защото е смотана. Не знам какво да правя тук. Спамим просто. На баща не може да го гледайте! Сестрата на Кайца. Абе, да. Чакай, ама ти си обърнал камерата. Говоря с кучето.